Започвам да ям пачове за очи. Не бе, шегувам се. Видях ето това момиче, което казва, че за 15 минути е видяла страхотно озаряване и резултати от тези пачове. Най-любимите ми пачове на пазара са ето тези на Абиб, но тези в момента са нови и честно да ви кажа, даже ChatGPT ми потвърди, че няма други такива на пазара. Ето тук е информацията. Пълни са с веган, PDRN и ретинал. А ретинала, както другите ретиноиди, знаете, че всъщност подмладяват кожата, т.е. антиейджинг, ще се справя с финни линии, тъмни кръгове, всякакви бръчци, които не искаме да се появяват. Много са яки, защото са релефни и супер тънки. Мога да кажа с ръка на сърцето, като човек, който е ползвал адски много пачове, бях в Южна Корея, оттам си накупих супер много и наистина като техните пачове белите не съм виждала, така че предполагам тези розовите отново ще бъдат топ тайр. Защото най-накрая са направили PDRN с ниска молекула, което значи, че прониква много по-бързо и много по-ефективно в кожата. Да не говорим и за ретинала, знаете, кой иска финни линии, бръчки и така нататък, никой не иска. Като всяко едно нещо не е съштракване на пръсти, но важното е, че работи с наслагване, а тук вътре си имаме 60 пача, така че имаме си време, но аз искам да видя дали ще изглеждат по-озарени очите ми след 15 минути, поне за озаряване, все едно съм спала 8 часа, аз съм спала 3, примерно, идвам след 15 минути. Айде, тук съм, измина времето. Това, което мога да кажа веднага е, че дава една такава хидратация, все едно glass skin, обаче под кожата, не знам дали виждате. Аз пък под кожата, под очите. Нали, нормално е да имаш glass skin от продукти на кожата, обаче до сега не съм виждала такъв тип ефект под очите. Нямам търпение да продължа да си ги ползвам и в Корея, между другото, са бестселър. Ако се борите с финни линии вече или искате супер еластичност и хидратация, ако ви е много суха зоната под очите и искате така по-глас, мласт, юной, това е. От сайта на kokos.bg са, има и код за отстъпка K-pop. Заслужават ли си всичките пари на света техните продукти на Абиб? Да. Да, да, да.